В новините днес ще видите Медицински факултет на тържествена церемония връчи дипломи. Първа пресконференция на новия председател на Общински съвет. Меморандум за сътрудничество между Общината и Холандска камера. Подробностите в новините сега. Добър вечер! Вие гледате новините днес на телевизия Загора. Новият председател на Общински съвет Стара Загора Ивета Лазарова и общинските съветници Янко Янков и Красимир Червилов от местна коалиция Алтернативата на гражданите ВМРО дадоха своята първа пресконференция след местните избори в залата на БТА. Темите сега. Янко Янков определи вкарването на трима общински съветници на Алтернативата на гражданите ВМРО и избор на председател от тяхната група като голям успех за местната коалиция. Той заяви, че изборът на Ивета Лазарова за председател не е плотна договорка, както се е коментирало в публичното пространство, а логичен акт заради биографията и компетенциите на госпожа Лазарова. На въпрос на телевизия Загора какви са нейните компетенции, за да има самочувствието да застане начело на 50 един членния състав на Общинския съвет, Лазарова заяви. Имам два мандата зад гърба си като общински съветник. Членувах в постоянната комисия по общинска, по законност и обществен ред. Членувах в комисията по финанси и бюджет. Участвах активно в други временни комисии, които пряко касаят и работата на Общинския съвет. И познавам работата на Общинския съвет отвътре, тъй като съм се сблъсквала 8 години с нея. Познавам нормативната уредба, с която работи Общинския съвет и смятам, че е работа, с която ще се справя категорично. Попитахме и за нейната юридическа кариера. В началото на своята кариера работих в частни фирми като юрисконсулт. През последните години работих в Държавно горско стопанство като юрисконсулт. След конкурса спечелен там? Госпожо Димова, не съм назначена след това. Да, разбирам ви. Веднага ще разберете всичко. Горско стопанство Стара Загора имаше голям проблем с юрисконсултите. Не можеше да се намери човек. Мястото стоеше празно и вакантно повече от година. Още на първото заседание на новоизбрания Общински съвет някои групи открито негодуваха за разпределението на местата в зала. Прието е групите да се подреждат по мнозинства. Попитахме дали новият председател е направил разпределението в зала. Местата се подредиха от само себе си. Няколко групи се свързаха с мен и заявиха предпочитания къде да стоят, а останалите места просто се подредиха по начин, по който останаха места. Очудена съм от въпроса, специално за местата. Питането ни Янко Янков определи като дребнотемие и заяви, че те не са еднолична партия. Новоизбраният общински съветник от местната коалиция Красимир Червилов пък отказа да отговори на въпрос, защо двамата най-ярки представители на ВМРО в негово лице и това на бившия общински съветник Андон Андонов вече не са съпартийци. За разлика от други политически формации, ние никога не сме давали гласност, например, защо доктор Пеперов не е, защо Кристиан Петков не е, защо госпожа Горова не е, защо господин Антон Андонов не е. Не сме длъжни да го правим публично, госпожите. Красимир Червилов обаче не скри, че подготвя документи да напусне работното си място в община Стара Загора заради конфликт на интереси. През последните години темата за ВИК ремонтите в община Стара Загора и високата цена на водата е обект на ежедневни коментари и от граждани, и от местна власт. След изборите решихме да питаме новите и стари общински съветници и кмет, докъде стигна проверката на работната група. Припомняме, тя бе създадена в началото на тази година от представители на местната власт. Целта бе да се постигне договорка за по-ниска цена на питейната вода. Защо въпреки заявката на голяма част от представителите на политически партии и коалиции в минали общински съвет за намаляване цената на водата в Стара Загора, това не се случи? Не мога да кажа, защото това е работа на Общинския съвет и аз не съм искал да се меся в нея никога.
На практика тогава обаче аз не се ангажирах с конкретно понижаване. Имаше общински съветник, който хвърли цифри в пространството. Нали, не, аз като кмет казах, че ще се запозная с финансовото състояние. За съжаление, то е такова, каквото е. Попитахме днес и Янко Янков какво се случи с проверката на работната група, в която той дейно участваше. Не, не, там Мария Динева е създаде тази комисия, не аз. Понеже сме медия, която казва истината, припомняме на господин Янков какво заяви лично той на нарочна пресконференция на 2 февруари 2023 година. Ами, аз това, което искам да кажа е, че първо благодаря на всички колеги, които се обединиха в тази цялата ситуация, в която е попаднал нашия град заради това неправилно решение. Благодаря на колегата, както каза и господин Тодоров Боян Бабанов. Имаме точна конкретика на вашия въпрос. И ако, всички, и ако работната група се справи успешно, цената на водата ще бъде намалена с 92 стотинки, с това, което е сметнато от тези две фрапиращи разлики между цената на тока и това, което господин Бабанов е открил в тяхната справка, но той ще ви каже с подробности. Да. Може би е рано за... Все пак да не говорим от това, господин Вижте, Бабанов. Рано е в момента да се говори за колко точно може да се намали. Нали, това са изчисления, които трябва да бъдат направените първа, така че в рамките на един месец Общинския съвет заедно с ВИК дружеството ще седнат да гледат всички цифри. Това, което каза господин Янков, е едно изчисление, което е направено, нали, без да се гледа в цялост плана, така че със сигурност има възможност за намаление. Каква ще бъде окончателната? За да не подведем хората предварително да се каже нещо, което... Точно това е ролята и на работната група. Нали? Това е идеята, срока, да, който сме си поставили. Затова молбата ми е да не поставяме конкретни числа. Това не е възможно на този етап да бъде казано. Медицински факултет на Тракийски университет Стара Загора дипломира общо 232 абсолвенти през 2023, 141 магистри и 91 бакалаври. Днес тържествено бяха връчени дипломите на 102 студенти със степен магистър от специалност медицина. 65 от тях са български студенти, 37 чуждестранни от 12 страни, като 16 са обучавани на български език. Вижте репортаж от церемонията. В името на Аполон Лечителя, в името на Хигия, в името на Панацея и в името на всички богове и богини, които взимам за свидетели, поемам върху себе си тази клетва. Кълна се! Кълна се! За трета година в Медицинския факултет на Тракийския университет се дипломират студенти със степен магистър от специално здравен менеджмент, като двама от дипломантите са с пълен отличен. Дипломират се и 29 магистри от двете специалности управление на здравните грижи, 10 магистри след бакалавър по специалност управление на здравните грижи, 19 магистри след бакалавър по специалностите медицинска сестра, акушерка и други. Тази година се дипломират и студентите със степен бакалавър от специалностите акушерка, кинезитерапия, лекарски асистенти, медицинска сестра, социални дейности. Скъпи дипломанти, за мен наистина е огромна чест да бъда днес на този празник и да ви поздравя от името на ректора на Тракийския университет, професор доктор Добри Ярко, от името на ректорското ръководство и на цялата академична общност. Уважаеми дипломанти, днес вие изкачихте един много стръмен и висок връх. И аз вярвам, че гледката, която се открива пред вас, е и красива, и вдъхновяваща. С всяко ново изкачване, пред вас ще се откриват нови хоризонти и нови предизвикателства. Аз нямам никакво съмнение, че вие сте отлично подготвени и не се съмнявам в уменията на вашите прекрасни преподаватели. Вие носите в себе си две огромни заряда – знания и младост. Вие ще бъдете много повече от професионалисти и лекари, ще бъдете приятели, довереници на своите пациенти, често просто слушатели, но и понякога ще имате нелеката задача да сте съдници пред предизвикателството да бъдете лекари, това каза професор Илиан Ананиев, декан на медицински факултет. Вероятно след тези 6 години на обучение на някой от вас, не само на някой, им е омръзнало да бъдат наставлявани, учени или напътствани. Обещавам ви обаче съвсем скоро
да поискате някой от вашите учители да бъде съвсем наблизо и да ви подскаже, макар и малко, в нещо, за да бъдете сигурни в диагнозата си, за да бъдете сигурни в терапията или прогнозата на вашия пациент, за да бъдете сигурни най-вече във вас самите. Ще имате много щастливи моменти, моменти на успехи, на признание, на награди, на благодарност. Понякога ще бъдете уморени, друг път ядосани, а понякога ще ви идва да захвърлите всичко и да избягате. Но никога няма да бъдете равнодушни към това, което се случва около вас и с хората, за които се грижите. Такава е уреста на лекаря. Отличникът на випуск 2023, доктор Стефан Стефанов, благодари на преподавателите. Като лекаря ни спомняме с вълнение и това чувство за изминалите 6 години, изпълнени с много труд и сили изпитания. Основна роля за придобиване на теоретични знания и практически умения имат нашите преподаватели. Хората, които ни научиха, че пациента не е просто клиничен случай, а човешко същество, което ни заповедява за най-ценното, а именно за здравето и живота. Благодаря на всички преподаватели за знанията, които ни дадоха, за търпението, за грижите за нас и помощта да извървим дълга път на обучение. Бих искал да пожелавам на моите колеги да останат все така мотивирани и целеустремени, да практикуваме лекарската професия с високо вдигната глава, чест и добротворство и да не забравяме, че сме се посветили на най-чудото на живота професия. Благодаря! Директорите на над 20 професионални гимназии и средни училища посетиха Тракийския университет в рамките на работна среща, насърчаваща сътрудничеството и инициативите между висшето учебно заведение и образователните институции в региона. Събитието бе организирано по съвместна инициатива на Старозагорското висше училище, областна администрация, регионално управление на образованието. Заместник областния управител Теодора Нончева е гост в студиото на Сутрин с нас и разказва. В хода на дискусията бяха разгледани различни перспективи за сътрудничество. Обединените усилия се ключат към подобрение на учебния процес и развитие на образованието, категорични са експерти в областта на образованието. Присъстващите бяха единодушни, че това е пътят към устойчивото бъдеще на младите хора в България, казва Теодора Нончева. Тази среща определено беше моя мечта. Предния път споделих, че много обичам да се сбъдвам мечтите и всъщност и това се случи. Успяхме да съберем директорите на средните училища и на гимназиите от цялата област. Повечето дойдоха. Хареса много самата идея на срещата. Ние заедно с Тракийски университет, с регионалния инспекторат по образование да им помогнем, да ги съберем и да успеем да съчетаем работата им в полза на учениците, които ще бъдат бъдещи студенти на университета. Всъщност идеята е, освен да помогнем на университета, да помогнем и на учениците, които все още нямат идея какво точно искат да учат и да им дадем малко така по-широк поглед към специалностите в университета. Благодарение и на професор Грозева, на професор Костадинова и най-вече на Невена Димитрова, пиарката, която направи страхотно събитие. Успяхме да организираме в конферентната зала на университета с тази среща. Присъстваха също и повечето декани на факултетите от Тракийски университет, което за мен беше впечатляващо. Всички декани да дойдат на едно място и да поделят с директорите, както и обратно, проблемите на кандидатстването в университета, на държавните зрелостни изпити, на оценките, с които учениците не могат да кандидатстват. И така се говориха много сериозни проблеми, върху които ще продължим да работим. Това беше първата работна среща. Конкретните неща, как да се случва реално сътрудничеството и приемствеността между средното училище и университета, вече са начертани, заяви заместник областния управител. Панорамата на професионалното образование може да претърпи промяна предвид по-близката връзка между степените образование.
Следващото нещо, което ще направим и което може би ще откраднем от други като идея, ще взаимстваме, е различни състезания, конкурси, които университета би могъл да организира и ученици от различна степен възрастова да участват в тях. По този начин първо да се срещнат със средата, да поработят малко в екип и не знаем, ще видим дали няма победителите да печелят и някакво специално място там да. В някоя желана специалност. Това е едното. От другото, всяка година се организират отворени врати във всички училища, във всички гимназии и средни, за да може те да си покажат с какво разполагат и така да привлекат ученици от 7-ми клас. Може би на тези отворени врати ще се включва вече университета, за да може всички ученици и родители вече да виждат какво следва, какво предлагаме след като завършат гимназиите и средните училища, какво следва в университета, кой може да бъде той и когато университета е на място, в 7-ми клас вече ще има цялата широката картина на всичко, което ги очаква. Влизане на преподаватели от университета в учебните часове на средните училища е идея, която ще осигури приемственост и по-добра предварителна подготовка. Меморандум за сътрудничество бе подписан между община Стара Загора и Холандско-българската търговска камара. Темата на бизнес форума – иновации и технологии за устойчиво бъдеще. Събитието организирано от посолството на Нидерландия в България – сътрудничество с Холандско-българската търговска камара. Началото на събитието бе дарено с подписване на меморандум за сътрудничество между заместник-кмета на общината Радостин Танев и Холандско-българската търговска камара в лицето на Йоланда Вандербург. Приветствие в началото на форума отправи негово превъзходителство Симон Вандербург, който заяви, че очаква ползотворна съвместна работа, сътрудничество, което ще доведе до бизнес, изпълнен със съдържание, както и иновативни и ползотворни решения. Два панела съдържаше форума, холандски и български, от двете страни експерти, представители на бизнеса и местната власт изнесоха лекции и дискусии. Започва Зелена олимпиада 2023, образователната екоинициатива с подкрепата на Министерството на околната среда и водите. Онлайн формата дава възможност за участие на деца и младежи от всички населени места в страната. Платформата е активна за регистрация и решаване на тест до 10 декември. Целта на Зелената олимпиада е да научат децата повече за природата и нейното опазване. Инициативата се организира от 2011 година от Академика БГ и ежегодно се подкрепя от Министерството. Започва Зелена олимпиада, образователната екоинициатива с подкрепата на Министерството на околната среда и водите. За тази годишното издание е подготвена богата гама от въпроси, свързани с растения, животни, изчезващи видове и български природни и национални паркове. След регистрация в онлайн платформа, всеки участник получава въпроси от затворен тип, като последния е отворен. Необходимо е да се напише кратко есе. По него ще се определят крайните победители. Наградите са 3 таблета, по един за победителя от начален, среден и горен курс. Платформата е активна за регистрация и решаване на тест до 10 декември тази година. Победителите ще бъдат обявени на 14 декември на сайта на Олимпиадата. Зелена олимпиада под патронажа на министра на околната среда и водите. Състезателният и характер ги стимулира да търсят информация за това. Онлайн форматът дава възможност за участие на деца и младежи от всички населени места в страната, четем на сайта на РИОСВ Стара Загора. Днес отбелязваме Деня на толерантността. По този повод фондация Мисия Криле организира среща с бежанци и чужденци, които са избрали Стара Загора за свой дом. Събитието е част от проект, по който беше създаден мигрантски съвет към общината, повече от Игор Чеховски и Красимир Врански. Целта на подобен тип събития е хората, които се чувстват изолирани, да се покажат. В това многообразие на хора, живеещи в Стара Загора, има доста интересни неща, каза Врански. Събитието е част от проект, по който беше създаден мигрантски съвет към община Стара Загора. Чрез него бяха реализирани редица инициативи, сред които и кулинарни вечери. Те ще продължат и през следващия месец, допълни Красимир Врански. Самия празник, той е международен и той е от 96-та година по линията на ООН-то и е свързан с това да може хората от най-различни нации, с най-различни култури да се обединяват и да се видят тези всичките предимства и тези интересни неща, които има в другите народи.
Игор Чеховски работи в фондация Мисия Креле като обществен медиатор. Той представя украинската общност. Стремежът на фондацията е за тези хора да бъдат създадени условия за лесна адаптация, спорт и изложби. Нашия екип, той премина обучението и през тези 6 месеца успяхме да реализираме няколко инициативи. Към момента успяхме да организираме два спортно-развлекателни празника за деца. На 24 август проведохме двудневен, 24-25 август, двудневен панаир в деня на независимостта на Украина с изложба от картини, нарисувани от украински и български жени. Преди няколко седмици организирахме за деца празник Хелоуин. Имахме редовни воркшопове по рисуване, като арт-терапия за възрастни, и воркшопове по кулинарни воркшопове за деца. И в края на този месец тази програма да се приключва, но още остава ни един празник. На 26-ти искаме да организираме празник на есента за най-малките деца до 6 годинки. И тези дейности ние ги организираме, за да обединим нашите хора, украинци тук, като общност, като малцинство, и да ги подкрепим. Проектът приключва в края на годината, но Мигрантският съвет ще продължи да съществува. В него участват само доброволци, които заедно с общината решават проблеми и помагат за интеграцията на бежанците в града ни. Това са днешните новини. Повече на сайта ни. Приятна и спокойна вечер от нас.